Здравейте, приятели! Имам да ви кажа една добра и една лоша новина. Но добрата новина е, че имам новия вкус лава бер, който се казва кактус бандит. И също така е с вкус на, не знам дали ще вижда добре, на кактус и глава, човек. Главата, сега ще ви кажа един малък факт, е, че главата е плод. Това го прочетох сега преди малко в интернет. Плод е, хора, и малко прилича на ябълка. Нали? Опитах го, хора, и много ми хареса, между другото. Адски много вкусен е. И сега да си дойдем и на лошата новина, приятели. Лошата новина е, хора, че за съжаление ще имам... Това, хора, ще ми бъде последния клип. Ако се чудите защо, защото мисля, хора, вече да се откажа от YouTube. Не искам вече повече да снимам. Но, знаете, хора, винаги съм се излагал понякога с моите си песни. Наистина, приемете го. И за това ще ми бъде последния клип в Даринготиния. Имах си вече профил Darkata Games, който ми беше баннат, както и Darkata Productions. И затова, ако искате Даринготиния да ми го банват, дано да ми го банват, ако искате да ми гледате готините клипове. Но за съжаление, хора, аз се отказвам от правенето и снимането на клипове в YouTube. Отказвам се, хора. Но ако се чуете защо нямаше клип другата седмица, защото, хора, бях зает. Знаете, че имам и уроци. Днеска аз съм 7-ми клас, трябва да кандидатствам, все пак имам матури. И затова вече се отказвам от YouTube. Дано да не ви е натъжило толкова много. Ето, и също така и лав бер напитката е брутална. Ето, брутална е. Така, приятели, оставете поди лайк, абонирайте се за канала. И чао, и не знам кога ще се видим отново. Довиждане и с Богом, приятели!